Здравейте, лозари! Присъствате на засаждане на лозички от сорта Гайлъшки Рубин. Наблюдавате технологията. Правим един отрязък така 5-6 см на коренчетата. Така, оформяме. След това клякаме стойка партер. Така. Изкопали сме предварително дупка, в която объркваме оборска тор, органична тор и от съществуващата почва. Объркваме хубаво, умесваме. Така. Слагаме сега малко пръвчица. Така. И объркваме така хубаво. Объркваме. Така. С ръце. С ръце, точно така. Взимаме посадъчния материал. Гребваме така надолу. И забиваме. Така. Като пъпките трябва да останат по-високо над земята, за да не се получи огниване. Трамбоваме хубаво да уплътниме корена. Така. И зариваме с останалата пръст, която съществува. Извадена от дупката. Така, внимателно. Така, така. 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 И това представлява ново засадена лозичка от сорта Гайлъшки Рубин. Да е харлия. Дано оцелее горката. Това е край на репортажа. Другите подробности по-натам. За вас предава Иван Иванов. За вас осъществява предаването Теодора Михайлова, оператор, и главно действащо лице Иван Вулов. Това е. До нови срещи!